Когато децата не искат да ползват тоалетните, те всъщност ограничават приемането на течности. И това е част от проблема. Така че едно от нещата, които могат да се направят, да допринесат за това, да се подобрят нещата с приема на течности в училище, е подобряването на състоянието на тоалетните. Другата част на въпроса е пиенето на чешмяна вода в училище. Родителите не се доверяват на качеството на чешмяната вода в училище, смятат, че не е добре децата им да пият там вода от чешмите и затова им дават бутилка с вода. При целодневното обучение обаче една бутилка от половин литър със сигурност не е достатъчна за деня. Така че свободният достъп до вода в училище е много важен. Точно вчера говорихме с една от майките, че в тяхното училище има осигурено в класната стая диспенсер с вода. Родителите плащат за тази вода, обаче режима на достъп до този диспенсер е през учителката. Тоест правилото, което тя е въвела, лично тя да сипва вода на всяко дете, което отново е ограничение. Нали, има деца, които просто се притесняват да поискат вода. И това тук вече не е въпрос на нормативна уредба. Това е въпрос на организация на процеса в самото училище. Тоест работата, която трябва да се води, не е само в посока на промяна на нормативните документи, но и работа с учителите в училище. Как да се организира този процес. Съжалявам, че госпожа Дамянова си тръгна, защото ми се искаше лично да чуе нашето становище по отношение на пропускателния режим в училищата. Ние в Асоциация родители нееднократно сме казвали, че пропускателният режим на училищата не трябва да се отнася само до това кой влиза в училището, но и как децата прекарват цялото учебно време в рамките на училището и училищния двор. Когато един родител заведе детето си на училище, той да е спокоен, че до момента, в който го вземе, то е там, в една контролирана среда, в една среда с ясни правила. Защото това тичане извън училищния двор, закупуване на закуски, напитки и още какви ли не буклуци по съседните магазинчета, от една страна е опасно за децата чисто физически, от друга страна по никакъв начин не им помага да затвърдят навици за здравословен живот. Дори родителя в къщи да говори с детето си за правилата за хранене, за това, кое е добре за него. Вие много добре знаете, че от една възраст нататък натиска на групата върху детето за детето е много по-важен, отколкото това, което му говорят възрастните. Детето естествено минава през период на експерименти, тестване на граници, нарушаване на правила и когато ние му даваме възможност свободно да нарушава тези правила, е нормално то да го прави. Така че европейската практика е ясна. Децата са в училище, докато са в училище. Не са по улиците наоколо, по време на междучасията. Разбира се, темата за ролята на родителите е изключително важна, но истината е, че ние нямаме друг начин да сплотяваме родителите около определени ценности, освен през училището. Това е мястото, където те се срещат, където те би трябвало да имат възможност да изговорят това, което е важно за тях и да изработят общите си правила. Семействата са различни, капацитетът е различен, културата е различна. Така че общите ценности могат да се изработят единствено през училището. Няма друг формат за въздействие върху родителите. Ролята на медиите няма да я споменавам въобще, защото рекламите на всякакви junk food през медиите, знаете до какво водят. Всички сме присъствали на сценки в магазини, в които детето реве за някакъв буклук, точно така, защото тази реклама му е насъдила представата, че това е нещо много важно и ценно и родителя трябва да се бори с тези внушения непрекъснато. Благодаря на Водния съвет за това, че организира тази
дискусия, защото въпросите, които поставя, са изключително важни. Наистина става дума за бъдещето на нацията. Така, значи ние, благодаря Цвета Бресничка, Асоциация родители, говорим за възпитание, говорим за медии, все пак това е индивидуално. Да се върнем в училище обаче. Доктор Димитров, тук сме ви подготвили една презентация, раздали сме я, как е решен въпросът с водата в Европейския съюз. Значи повечето училища там дават вода абсолютно безплатно. Водата трябва да се доставя, децата трябва да имат свободно достъп до вода. Сега, тук разбира се, нали, е въпрос на бюджет и ние не може да се сравняваме с тях. И все пак може да направим една крачка. Примерно, както казах, тук в нашите училища свободно вода, чешмяна, нали, ако детето няма финансови възможности, може да си налееш само в тоалетната. Освен това, родителите често пъти не са информирани каква вода е подходяща на децата. Знаете, предполагам, че вие имате страшно много изследвания. Какви води, къде се купували, колко били вредни децата и така. Има проблеми с диспенсерите, защото те трябва да са с еднократни чашки. В много училища родителите купуват диспенсер с вода, след което той се прибира, защото идва някой и глобява ги, нали, че децата нямат еднократни чаши. Между другото, този въпрос съществува и в Европейския съюз, разбира се, и там просто са го решили изключително лесно. Децата си носят чаши от къщи, индивидуално. Тук какво може да се направи? Без много пари. Първо, наистина искам да изкажа поздравленията си за този форум. Изключително уместен, изключително важен. Формата също смятам, че е много подходящ. И ще се опитам максимално конкретен да бъда по темата, за която всички тук сме се събрали. Преди това само няколко думи. Министерството на здравеопазването напълно споделя всичките приоритети за образованието в училището, което беше казано от госпожа Дамянова. Бих казал, че Министерството на здравеопазването също има редици инициативи, насочени към училището, свързани с здравословния начин на живот, свързани с здравословното хранене. Само два примера давам, да не съм голословен. Провеждаме активни кампании, свързани с ограничаване на тютюнопушенето в детската възраст и в училищата, кампании, свързани с ученическите раници и редица други. Не искам да ги изброявам, но ние също с нашите регионални здравни инспекции ежегодно планираме много инициативи в училищата в областта на здравословно хранене, здравословен начин на живот. Това число и във всяка една наша регионална здравна инспекция има специализирани отдели и специалисти, които това им е работата. Сега опитвам се да се върна абсолютно веднага в темата, за която сме се събрали. Част от дейността на Министерство на здравеопазването се изразява и в осъществяване контрол от двете наредби, за които каза госпожа Дулева. Именно изискванията към спазването на здравословното хранене, здравните изисквания в училищата, както и цялостния контрол на водите, питейни, бутилирани, са изцяло в компетенциите на Министерство на здравеопазването и неговите регионални здравни власти, регионалните здравни инспекции. За пиенето на вода в училище. Колеги, когато ние обичаме на такива форуми да изхождаме, да видим каква е европейската практика и къде се намираме ние в България, смятам, че наистина това е подходяща отправна точка и аз чувствам едно предизвикателство в момента да кажа, че когато говорим за пиене на вода, това число и в училищата, в по-западната част на Европейския съюз, обикновено си има предвид пиенето на вода от чешмата, от водопроводната мрежа. Защо? Защото по принцип изискванията за питейната вода от крана първо са еднакви в целия Евросъюз. И това е, честно казано, най-лесният и най-достъпен начин за пиене на вода. Тоест и една бутилирана вода, и една вода от диспенсер по някакъв начин пътят да стигнат до конкретната употреба, в това число и от самото дете, наистина предопределя да се изпълнят някои други обстоятелства. Сега, аз мятам, че е една изключително проста и удачна мярка. Разбира се, ние ще имаме предвид и при усъвършенстване на законодателството. В едно училище достъпа до чешмяната вода да не е единствено от тоалетните.
Бога ми, няма нищо по-просто от това на подходящи места в училищата, при положение, че почти всички училища в България, не искам да се закълна, че са всички, затова казвам почти всички, като имам идеята, че всички са водоснабдени. След като те имат питейно водоснабдяване от водопроводната мрежа, е наистина първо въпрос на инициатива от ръководството на самото училище, чрез подобни инициативи от неправителствения сектор, на каквато присъстваме днес, да се лансира една кампания, наистина децата да могат да пият чешмяна вода в училището, не само от туалетната. Ами да, примерно по един умивалник, чешмичка за всеки етаж. Естествено, фонтанки, така наречени и всякакви други приспособления, което, прощавайте, но дори в една заварена изградена сграда, едва ли е кой знае какъв проблем водопроводните инсталации да бъдат доизградени така, че да се даде наистина свободен достъп. Сега, за чашите съм абсолютно така на вашето мнение, че е най-добре в училищата всяко дете да има индивидуална чаша, защото това е като че ли най-лесният начин да се контролира процеса. Да, ама вижте какво става. Аз след малко ще дам думата на родителите. Значи родителите купуват диспенсер, някой идва, предполагам от Рилкос или не знам, ще кажат директори има тук, и глобява. За това, че децата нямат еднократни чаши. Разбирате ли какво? И учителите прибират диспенсера в учителската стая, защото на практика нямат право да дават на децата вода по хигиени съображения. Ще се върнем на тази тема, но нека да минем по реда. Нали? Говорихме за чешмяната вода, сега малко за бутилираната, ще стигнем и до диспенсерите. Попитахте ми и за моето мнение, в крайна сметка. Сега още две думи за чешмяната вода. Сега, уважаеми колеги, откакто ние сме член на Европейския съюз, Министерството на здравеопазването положи наистина, не преувеличавам, огромни усилия. Първо в контрола на водата от крана и в създаването на една доста впечатляваща информационна система за качеството на питейните води в България. По-настоящем мога съвсем спокойно да кажа, че в Министерство на здравеопазването имаме абсолютно пълни и актуални данни за питейната вода във всяко едно населено място в България, в това число и най-малките населени места в селата. Така че ние прекрасно знаем във всяко едно населено място, забележете, какво е качеството на питейната вода. Аз не крия, едва ли ще кажа някаква новина, че наистина има населени места и региони в страната, където питейната вода има определени отклонения. Въпросът е дали тези отклонения създават риск за здравето или просто увреждат органолептичните качества на водата, нейният външен вид. Това е дълга тема, която мисля, че сега не е хубаво да се впускаме в нея, но така или иначе населените места, в които питейната вода не е подходяща за употреба и особено от малки деца, това е тема, която отдавна е известна на регионалните здравни инспекции и част от тяхната работа е да уведомяват, ако вече не са го направили, защото ви казвам, това не са проблеми, които са от вчера, това са проблеми от доста време, да уведомяват там, където в такива населени места водата не е с подходящи качества. Особено по отношение на децата от по-ниските възрастови групи. Така че информация по въпроса има и още повече бих казал, че предстои в следващият програмен период по оперативните програми, най-вече оперативна програма Околна среда за периода от 2013-2014 година до 2020 година, приоритетът, който е заложен в тази нова оперативна програма за следващия период, е наистина така съсредоточаване на почти целият финансов ресурс за решаване на проблемите с питейното водоснабдяване в страната. Защо? Защото през този период, който вече изтича, усилията като че ли бяха насочени по-скоро към решаване на проблемите с отпадъчните води, изграждане на пречиствателни станции за отпадъчни води и ние като здравно министерство положихме много усилия да направим така, че следващия приоритет да бъде подобряване качеството на питейната вода в страната. В момента се изготвят едни така наречени генерални регионални ВиК планове, в които отново казвам, първият приоритет е подобряване качеството на питейната вода. Толкова за питейните води, да не отекчаваме повече аудиторията. Няколко думи за бутилираните води. Така много често се говори в обществото, аз наистина ще повторя някои неща, за да не създаваме догми. В Европейския съюз има 3 вида бутилирани води. Натурална минерална вода, ето имате такъв пример пред вас. Освен това има изворни води и трапезни води.
Ако имате въпроси за отделните групи води, аз предпочитам да отговоря на въпросите. Искам да кажа, че ако на днешната пресконференция се съсредоточаваме вниманието върху училищната възраст, т.е. децата над 7 годишна възраст, то тогава следва, че всички пуснати на пазара натурални минерални, изворни и трапезни води са подходящи за консумация от децата над 7 годишна възраст и възрастните и всички останали. Ако говорим обаче за възрастовата група под 7 годишна възраст, тогава определени видове натурални минерални води не са подходящи. Те носят на етикета съответният предпазен надпис. Единственото, което се изисква от родители, от нас като потребители, наистина да обръщаме малко повече внимание на това, което купуваме и това, което пише на етикета. Като представител на някакъв вид контролна институция, мога да заявя, че в момента всички пуснати на пазара български натурални минерални води, които не са подходящи за употреба за деца под 7 годишна възраст, имат на етикета си съответния предпазен надпис. От тук насетне трябва да работим за подобряване културата на потребителя и, разбира се, за онези, особено в детските градини, които осъществяват централизирана доставка на такива води, все пак да не се подвеждат, ами наистина да внимават кои води не са подходящи за децата в детските градини. Нещо повече, преди около една година, поради така родителски запитвания, сигнали и подобни инициативи, ние направихме една много голяма проверка на всички детски градини в страната, установихме навсякъде каква вода се доставя в детските градини и нещо повече, за да подпомогнем максимално процеса. Предоставихме чрез регионалните здравни инспекции изчерпателен списък за това, кои български натурални минерални води, поради съдържанието на повече флуор в тях, не са подходящи за децата под 7 години. Но все пак в момента говорим за училищата, където това не се отнася. Последното, което казвам, за да дадем възможността за задаване на въпроси за диспенсерите. Сега диспенсерите наистина се наложиха доста в общественото пространство и изобщо в нашия бит. Диспенсери някои имат дори и в домовете си. Като че ли тук нормативната уредба не е, как да кажа, до край Няма. усъвършенствана. Не, има, но тази нормативна уредба дори на европейско ниво, както някой спомена, не е развита до там, че да се обхваща целият процес. Т.е. момента, от който водата извира, влиза в бутилката и вече бутилката, когато отиде в диспенсера, начина на доставяне в диспенсера, връщането обратно на бутилките, които са използвани, също така поддържането на диспенсерите, кой има право, колко време ги поддържа, т.е. тази част не е доработена. Тъй като сме наясно с проблема от няколко години в България, ние обмисляме да създадем или да допълним националната уредба, след като няма такава на европейско ниво, общо взето няма забрана ние да разработим някакви национални изисквания, ако има нужда от тях, именно за да обхванеме целият процес, тъй като в момента европейското законодателство спира до момента, в който водата влиза в бутилката и бутилката се пуска на пазара. При диспенсерите има особеност. Бутилките не са еднократни, те се връщат и бутилката вече, когато е напълнена, тя не се използва директно от потребителя. Тя отива в някаква машина, тази машина има някакви чаши, как се почиства машината, колко време се почиства, кой има отговорност за връщането на бутилките. Изобщо има доста въпроси. Затова ние наистина обмисляме доработване на националното законодателство в тази посока и се надявам, че така в скоро време ще имаме някаква така по-ясна ситуация в страната, с което да се опитаме да отговорим на така потребностите на деня. Сега, за конкретния пример трудно бих могъл да коментирам. Сега, вижте, няма забрана в училищата да има диспенсери, няма забрана такива диспенсери да бъдат ползвани. Разбира се, чашите трябва там наистина да са еднократни, т.е. знаете, към всеки един диспенсер се предлагат и чаши за еднократна употреба. Сега, наистина при децата, бидейки това, че са по-малки, наистина може да създаде някаква суматоха, това, нали, взима ли чашата, къде е, връща чашата, изобщо има тук неща, за които да се замислим. Така че ако в някои училище са измислени някакъв начин,
който този процес да го контролират повече, това няма лошо, стига нали, да не се залита в някакви други крайности. И аз затова казах, че каквото и да си говорим, ако се върнем в началото на експозето ми, като че ли пиенето на вода от крана е най-достъпното и най-приемливо нещо, за което ние трябва наистина да положим усилия, така че в училищата да се създаде възможност за такова ползване на вода, без това да изключва всички останали форми, чрез които може да се задоволява нуждата на деца. Регионите, в които питейната вода има някакви отклонения, това е вече въпрос на така местното взаимоотношение между съответната регионална здравна инспекция и съответното училище, където примерно може да се поясни, че окей, поради това, че има нерешени проблеми с питейната вода в този регион, е по-подходящо в такива училища да се ползват бутилирана вода или вода от диспенсери. Това е. Значи пак обаче ще опрем до чашите, колкото и да изглежда дребен проблема, наистина, общо взето според хигиенните изисквания, това е проблем. Значи децата, ако трябва да пият вода от чешмички, които се намират на етажа, пак ще трябва да носят чаши. Ето тук помощник директор на 31-во училище. Или да бъдат фонтанки, нали? Или да бъдат фонтанки, ама тогава пък ще има другия проблем с хигиената. Значи това не е никак маловажно.